Здравейте, приятели! Много са емблематичните ястия с картофи, обаче едно от Пиринска България е за мен. Чомлек, бански чомлек. И в Разлог го правят, и в Белица има рецепта, която съм показвал. А за чомлека има два задължителни продукта. Картофи, джулан. И останалото са добавки. И то телешки джулан. Компир имат богата селекция от картофи и за тази рецепта ще използваме ето тези. Наричат се агат. Ще измия за гарнето около килограм и половина картофи и ще ги обеля. И след това ще видите какво е чомлек. За мен вкусното ядене с топящо се месе в устата с много аромат. Вино, чесън, дафинов лист. Чомлек. Както ви казваше бай Митю Лерински от Мелник през 2001 година. Чомлек лекува чумата, затова така се нарича. Обаче историята се оказва малко по-различна. Думата е с турски произход, където чолмек означава глинен съд, а ястие сготвено в такъв глинен съд се нарича чомлек. И така имате чомлек с телешко, с агнешко. Сега нарязвате на едро картофите. Ако са по-дребни, можете да ги сложите и цели. В случая на четвъртинки. Това е важно, защото яденето се пече много дълго. Цели 5-6 часа, но пък за сметка на това на ниска температура. Това е тънкостта в правенето на чомлек. Изобщо в готвенето в гарне. Ето така на едри парчета. Виждате, тези прекрасни компири ще бъдат нарязани. И ще ги сложим в гарнето. Каква е идеята? Половината картофи са в гарнето. Посоляват се, слагат се подправки и се поръсват с кромитлук. Яденето се готви с много лук и с много чесън. Това беше и обяснението на бай Митю за чомлека. Като има толкова лук и чесън, гониш чумата. Нищо не може да те пипне. И вероятно е така. И лука на 2 на 4 според големината на главите. Тези в случая на шестинки станаха. Ей така. Иначе, ако наситните много лука, рискувате той да загори по време на дългото време за печене. Чомлек – емблематично ястие, както казах, за Пиринска България. Правят го за специални поводи. И те го редят в капамеловата тенджера, както биха казали в Банско, на глинения гювеч. И нека да погледнем и какво има в глинения гювеч. За сега нищо, но скоро ще има едно супер ядене, подходящо за по-специални поводи, като примерно трифон за резан, защото се готви с вино, с повечко вино, с пивко вино. Това е яденето, което аз лично на трифон за резан препоръчвам за моите приятели и близки. И така, подредбата е следната. Слагам мазнина в съда и половината картофи. Слагам също така половината лук. След това подправям с дафинов лист, с черен пипер на зърна, бахар и сол. А сега няколко думи за джулана. Джулана трябва да е нарязан на шайби. Така кокъла, костния мозък, всичко това е част от бульона на по-късен етап. И така както е нарязан на шайби, трябва да го посоля и от двете страни и да го поръся с смлян черен пипер. Така ще направя и сега. Обаче, колкото и да е вкусно, един от недостатъците на този момент е цената. Буквално парченце джулан на практика се оказва, че по-голямата част понякога е кокъл, особено в по-горната част, а месото е малко. И така на практика доста златно излиза яденето, но то е празнично. Като се заколи телето, джулана се прави на чомлек. Ако не намерите такъв джулан нарязан на шайби, има и обезкостен джулан, може и с друго телешко месо да го приготвите, но класиката е джулан. И то телешки. Това е. Аз съм го правил и с свинско, става прекрасно, но не го наричам по този начин. Така редя джулана в гарнето, за да добавя останалите картофи и да налея вино. Ето, слагам останалата част от картофите, слагам лука и идва ред на виното.
Видяхте, че подправих с бахар, с дафинов лист, с черен пипер под формата на зърна. Така аромата става по-приятен, не е много люто яденето. И емблемата на яденето също така е чесъна. Цяла глава. Аз лично го слагам така, както са ми показвали. Не белен. Но можете и да го обелите. Но така е много приятен. Вземеш си чесънче и то не се е разпаднало, когато се слага с ципата. Гарнето се изпълни с вкусни продукти. Гаранция за нещо прекрасно и богоугодно. Но накрая посолявам и наливам виното. Отново спазваме принципа, да не кажем кулинарна заповед номер 1, когато се готви с вино. Само пивко, приятно вино, което ни доставя удоволствие, което ни пренася в едни други светове и моменти на блаженство. Другото, киселото, ефтиното, от някакви тетрапак кутийки работи, ако не е хубаво, не го слагайте. Само това, което ви хареса. Опитвам преди да сложа това, което ще подправи нашия чомлек. Както са ми показвали сомелиерите. Първо, трябва да помиришеш тапата. Аз не мога да разбера дали виното е добро само от мириса на тапата, но съм виждал наистина хора, които усещат и казват, има тапа. Това означава, че е влязъл кислород и виното не е добро. Аз ще го разбера, като го опитам. На мирис са го докарали. Да видим дали е на вкус. Да. Става за готвене. 2 чашки, 2,5. Най-важната подправка в това ядене, както и в много други, които са с вино. Още малко. Никаква вода. Соковете на месото са достатъчни, за да се задуши. Достатъчно е и виното. Ще остане само богатия букет от аромати. И накрая остава да запечати съда с тесто, за да поставим гарнето там, където му е мястото. В пещта, в случая фурна. По стара българска традиция се замесва меко тесто само с брашно и вода. Трябва да е лепкаво, но пък да не е много течно. И тогава залепвам капака на глинения съд, за да мога с този капак да запечатя гарнето. Не случайно на всяко гърне има малка дупчица, която прави така, че парата да излиза, иначе ще се получи експлозия. В студената фурна слагам гарнето и загрявам до 150 градуса. Едва когато стигне тази температура, започва печенето между 5 и 6 часа. И да видим какво има вътре. Ето го. Прекрасно! Чудесно празнично ястие. Меки картофи, крехко месо, което се топи в устата. И много богат и плътен сос. Това бе нашата специална рецепта за бански чомлек.